Сценария ще бъде много лош от тук нататък, защото тези, когото арестуваха Борисов, в момента го пазят, а Бойко Борисов от собствена страна даде възможност на такива шарлатани да злоупотребят с цялата изпълнителна власт, която им дава държавата. Нищо добро не ни чака като общество. Казвам го от позицията си на обикновен български гражданин, който беше на протестите през 2020 година, срещу моделът, който управляваше държавата. Днес същия този модел се изявява като доктор по конституционно право в кулоарите на парламента, излъскан и изчеткан от тези, които искаха оставката му, искаха го в затвора, искаха да го приключат. Виждаме как горе над нас в една от залите в Народното събрание си прегръщат и целуват в името на какво? Конституционни реформи с лошия модел на управление. Това е безобразно. Така че тази сглобка може да роди само единствено един политически тумор, който трябва да отстраним хирургично по най-бързия начин. Благодаря.